Спокойно. Ще ви помоля да почистите боята на старата ми кола. Да. До следващия път гасим всички светлини. В следващия епизод на Покани ме на среща ще видим песни, разтягане и разходки с коне. Може ли да сменим конете? 4 нови момчета ще се опитат да впечатлят палавите ни момичета. Предаването звучиха артистите Елена Бойчева, Яница Митева, Мартин Герасков, Иван Велчев, Петя Баджиева. Преводач Любина Ковачева. Тон режисьор Венелин Николов. Режисьор на дублажа Добрин Добрев. Адаптация VMS. Човек, като се замечтае за живота и вземе, че всичко отиде на никъде. Нищо сериозно. Селцето. Всеки делник. 19:30. BTV Comedy. Когато са здрави, децата...